значения музей. В Камерен се ставате. Така, само вас не ви познавате. Как се казвате? Аз съм Боян. Боян? Аз съм Елена. Добре, приятно ми е. И всъщност сега в тази презентация ще ви разкажа за какво мога и култура, поздравейте. Искате ли да си говорите за четири? Ами тогава заповядайте, как се казвате ли? Бог. Ти си Бог. Добре, имаме Боян и Бог. Здравейте. Ами да станявате се абсолютно където ядо, но трябва да ме разбавиш, ако искате да седите на полми. Не сте пропуснали повече от първите две минути, в които аз се представих, но там също не пише, така че това не е най-съществената информация. Сега, някой може ли така, като гледа заглавието, членовете на семейството да мълчат, какво е общото между прилепите и паранепия, къде ли добре съм успяла да скрия здравейте темата на презентацията си? Ето тази малка прекрасна дама, може ли да се сети прилепите, дали си бъдат гащите? Или всъщност не става дума за гащи, как мисли? Не става дума за гащи. Не става дума за гащи. Добре, и до една голяма степен сме прави. Всъщност става дума за изследователи. Сега, тук нарочно картинката е черна, защото искам да си поговорим малко с това, кой какво си представя и какво си мечтае. Кой си мечтае да стане изследовател и да стъпи на място, където никога не е стъпвал човек преди това? Аз искам да стана археолога по динозавър. Археолога по динозавър, добре, това също е изследовател, ето Боян и Боби иска. Виждате ли, всички деца всъщност искат да станат изследователи. Това е едно много естествено нещо в човешката природа. Това е нещото, което ни вдъхновява най-много. Ние да сме първите, които ще видим нещо, да сме първите, които ще поемем даден път. Да направим първата крачка някъде. Трудно ли е според вас да бъде човек първия стъпил някъде? Как мислите? За мен да. За тебе трудно. Защо? Еми защото в днешно време почти навсякъде човек е стъпвал. До някъде си прав. Другите какво смятате? И Боби, как мислиш? Еми, си мисля, че е лесно. А ти защо смяташ, че е лесно? Не знам. Просто има хиляди планети, които могат да се изследват. Вярно е. Значи едно от решенията е да отидем на друга планета. Там все още не живеят хора, така че със сигурност, ако отидем да изследваме пещерите на Марс, ние ще сме първите влезли там, което е много интересно, възможно в рамките на нашия живот да стигнем до Марс. Ето и аз като бях малка, най-малко по-голяма от вас, писах вече, може да пиша есета. И в едно есе написах ето това нещо. Че човек, когато иска нещо достатъчно силно, може да го постигне. Общо взето това нещо, дето се мисля повечето деца, особено ако има добри родители, които ги подкрепят. Абсолютно важно това нещо. Обаче, когато хората порасват, много често решават, че трябва да бъдат сериозни, за да могат да подкрепят децата си, намират си сериозна работа и забравят да бъдат изследователи. И си мисля, че трябва да отидам чак на друга планета, за да бъдем изследователи. Обаче всъщност не е така. И аз искам днес да ви поканя да погледнем не нагоре, така много хубаво, разбира се, да гледаме към смесното небе и да си мечтаем. Аз искам да ви поканя да погледнем надолу, защото това е другата посока. Здравейте! Ако искате да си говорим за пещери, заповядайте. Така му казахме, че посоката надолу, освен посоката нагоре, може да бъде интересна и вълнуваща.
виждате на снимката, е кадър в пълния отвесна пещерата Словешка яма. Нищо, че се казва Словешка яма, тя се намира в Хърватска. И дълбока 1324. Аз имам шанса да бъда там минута. А пещерите са една цяла вселена. Кой знае колко пещери има в България? Те са едни публика. Горе-долу, айде, пусна. Лотари. Нали сега модерна лотари? Кажи. Не, това е. Добре, видиш ли до лотария играе? Ай, много. 500. 5000, добре. 2500. Добре, трети опит. Добре, аз ще ви кажа. Пещерите в България са над 6000. И продължават да стават повече. И всъщност във всяка една пещера се откриват все още нови части. Аз, например, ето това ви кажа от пещерата Полко на духа над Церово, Изгърското дебилетие. Здравейте! Заповядайте! Много дошлите обаче биват изпитани. Кой е чувал за пещерата Колки на духа, много дошли? Коя? Колки на духа. Не сте чували. Добре. Нищо пак сте приети да влезте, защото аз тъй имах намерение за това нищо да ви кажа. Защото пещерата Колки на духа е най-дълбоката пещера в България в момента, която си има всичко, само едно нещо си няма. Какво си няма Колки на духа? Край. Няма си край, точно така. Всъщност, аз сега се връщам в една експедиция там, в която прекарахме 9 дни под земята. Без да излизаме изобщо на повърхността и без да виждаме слънчева светлина. Само за една експедиция, една седмица, в която сме работили, открихме и картирахме 1300 метра нови части. Никой от галериите, в които работихме, не свършва. Просто на нас не свърши времето и храната и трябваше да излизаме. Възможно пещерата да стане също 10 км по-дълга на следващата експедиция. Възможно да стане с още 100 км по-дълга на следващата експедиция. Това никой не го знае. Там ли спахме? Там спахме. Ще ви покажа снимка на подземния лагер. Много е интересно и доста променя представите за реалност. Аз още се буждам през нощта и мисля, че съм там и ми е много странно, като видя светлината от прозореца, защото когато спиш в пещера, в момента, в който си отвориш очите, точно толкова тъмно, колкото преди да си отвориш очите. И много интересно ти мигаш така. И заради това е много трудно да станеш сутрин. Обикновено сутринта е към 11-12 на обяд, след което около 3 часа пиеш кафе. Отиваш, но за сметка на това се връщаш от работа, да речем към един през нощта. Образно казвам, през нощта малко. Режима се измества. Обаче, когато имаш светлина, можеш да видиш много интересни неща в пещерите. На мен това са ми едни от любимите неща под земята, защото виждаш детайла, преминаваш през едни изключително големи препятствия. Например, в Колки на духа, ако си на добра форма, ти трябват 8 часа без почивка, само за да стигнеш до подземния лагер. И от подземния лагер нататък започва работата по новите части. Освен това има тесняци, толкова са тесни, че трябва така да се сложиш главата на страни, защото иначе каската ти се заклещва. Някой от тях има локвичка и ти трябва да си легнеш в локвичката. Има и отвеси, които са по 50 метра дълбоки и малко трудно може да видиш дърви. Обаче красотата си заслужава. Това са просто снимки на красиви места. Това са гипсови игли от Колки на духа. Аз имам щастие на тази експедиция да работя с един от най-добрите пещерни фотографи на България, Светан Островски. Той е вече на 57 години, но по никакъв начин не се различава по ентусиазъм от детската публика, която е тук и може да се пъхне абсолютно навсякъде.
Ето това са известните гипсови цветя от полки на дух. Някои от тях са със съвсем колкото малкото ви пръстие, има и такива, които са ето толкова големи. И при все, че се занимавам с пещери от 10 години, включително съм ходила на доста международни експедиции. Някои от тях в Украина, където са най-големите гипсови пещери на Европа. Всъщност, най-голямо от тях е дължина 300 км. И такива неща няма. Това е специално снимката от кристалния тунел в Колкинду, като е сумирано около 500 метра дълбочина. Дълъг е 250 метра, представете си този 250 метра тунел, целите му стени са съсед от тези цветя. Наистина, каквото и да те боли, когато стигнеш там, колкото е си изморен, когато стигнеш там, всичко ти минава и всичко ти заслужава. А пък ето това е подземния лагер в Колкина дупка, където ние сме на бялото дъло, е палатката, която сме си разпънали. Това не е висок някъде около 40 метра, т.е. ако си сложиш челника на слабия режим, усещането просто се носи на пирин през нощта в облачно време. Имаме си чешма, имаме си гумени чехлички, за да не се разхождаме с скалите на души и с лагера. Имаме си масичка с пейки. И наистина е място, където човек може да се почувства като вкъщи. Но разбира се, освен човек да приключенства, той трябва да си има и работа. И аз бях още ученичка, когато започнах да се занимавам с пещери. Обаче знаех, че възрастните хора трябва да си имат работа. Не може иначе, не може само да живее в пещерите, въпреки че ние се опитваме. Реших, че ще работя с прилепи, защото бях чувала, че прилепите живеят в пещерите. Така че с помощта на правилните хора, които станаха много близки приятели, аз наистина започнах да се занимавам с прилепи професионално. Точно така, това е истински прилеп, как лети. И ние тук сме, виждате ли с това момиче също, двете заедно сме ловци на прилепи. Значи това означава, че ние разпъваме такива мрежи, разпъваме ги между два рибарски кола, защото те са най-леки да си ги носим. И след това чакаме прилепа да се хвати. Това е един голям върховонос, който не си спомня дали сме го хватили. Много често те успяват да избягат. Но най-интересно е, когато го видиш от близо. Виждате ли как се гушкат? Обичате ли да се гушкат от тук? Там виждам един малък човек, който обича. Всъщност майките прилепи също така си гушкат бебеците. Бебеците се раждат много големи крака и се закачат за майките. Тя може да лети с тях и да си ги носи, защото си няма такива шарчета да си ги носи. Това са прилепи от вида голям нощник. Те спят и затова се гушкат, за да не им е студено. Те така си запазват телесната температура. Но всъщност едно пространство, колкото е този таван, могат спокойно да се поберат едно 2000-3000 прилепа, ако не е повече. И сега какъв е развоят на историята? След като съм станала ловец на прилепи, след като съм ги видяла отблизо, видяла съм колко са сладки и хрумкави, аз реших, че трябва да ги спасявам. И младите приключенски много обичат да спасяват неща. И сега видяме да спасяваме кротик. И сега да видим от какво ще ги спасяваме. И от 2006 година насам стана известна една болест при прилепите, която се казва болест на белия нос. Някой може ли да познае защо така се казва? Защото е побелява носа. Защото не носят джакети, обаче могат да имат дъричка на носа. На другата картинка може да видите в паничките, как изглежда като отглеждана в лабораторията. А пък на синята снимка, това е под микроскоп. И всъщност, ето тези неща, дето приличат малко на бананчета, това са и спорите на гъбката. Тя с тях се размножава. Може само една някъде ще порасне цяла гигантска гъба, може да зарази цялата прилепна колония.
какво е интересното сега? Човек умира ли от гърбички на крата? Не умира. Прилепите в Европа, включително в България, също не умират от гърбичката. Обаче, какво се получи малко повече преди 10 години? Тази гъбичка за първи път се появи в Америка. Тоест по някакъв начин е прелетяла Атлантическия океан. И там прилепите започнаха да умират. И то много масово, с милиони. И хората чак тогава път се сетиха да изследват. Да, хората много често така по-спартно се сещат, защото забравят за нещата, които не се виждат. А пък белоносата гъба е микроскопична, докато не порасне прилепа на носа, не се вижда. Като живее в пещерата, по стената не се вижда. И сега какъв е проблема? Защо някой може ли да се сети, защо прилепите в Штатите умират от болестта на белия нос, а прилепите в Европа не? Температурата не е чаква. Да. Заради замърсяването там и нашето обещание. Ами свързано е до една степен с един определен вид замърсяване. Ти искаш също да кажеш нещо? Нашите сърцеви и имунитет. Точно така. Нашите са изложени това заболяване много отдавна. Както европейците не страдат много от грип. Даже може да стане хубаво, защото не ходят някакви на училище и се обявява грип на вакансия. Но от грип обикновено рядко се умира. Обаче един индианец от Гаяна, ако се зарази от грип, се боледува един месец на легло. И по същия начин не са прилепите. В Щатите те нямат имунитет срещу тази болест и умират от нея. И това явление, което води до тази смъртност, се нарича патогенно замърсяване. Вие сте чували за други видове замърсяване. Например, някой като си изхвърли бокуците, да речем, не в колбата за бокук, това е замърсяване, нали така? И хората, това е нещо, което го виждат. Нали, аз съм сигурна, че няма никой от тази зала, който си изхвърля бокука, не където трябва. Обаче микроорганизмите ние не ги виждаме. И когато, да речем, отидем на ваканция на Хаваите, или пък сме чували, че в Калифорния има страхотни сърфисти, и решим да отидем в Калифорния. Обаче, преди това сме били на Западна Стара планина и не сме си изправили обувките. И всичките тези микроби, които ни живеят в обувките, ги носим в Калифорния. И ако тук при нас те са обикновени и не причиняват на никого никаква вреда, там може да направят точно обратното и да станат смъртоносни. Защото микроорганизмовата екосистема, особено на увеличените места по света, може да е много различна. И това е един доста сериозен проблем в днешно време, защото хората пътуват все повече и повече. Ето ви още някои примери за заболявания, например хитридиомикозата при земноводните. Например, тези жарки могат да умрат от нея. Има една гъбна болест при змиите, която ако си змия също изобщо не е приятна. Едно от дървеца на Хаваите, което може да расте в лава, най-важното дърво на Хаваите, в момента, което се казва охия, договорната снимка също страда от едно такова гъбично заболяване. И до голяма степен това е защото хората не знаят за проблема, абсолютно неволно, без да искат, пренасят микроорганизми от различни краища на света. И сега какво е решението на това нещо? Кой иска да ни предложи решение? Да си берем дрехи. Ама да, има други. Точно така, ако си твареш дрехите и обувките, със сигурност можеш да предотвратиш голяма част от всичките тези заболявания. Това е едно нещо, най-важното.
Другото нещо е информация за всичките тези неща да се събира предварително, преди да е станал проблем. Ето, например, ние с тази госпожица Ния ходихме на Хаваите да проверим дали белоносата гъба се среща там, за да може, ако се среща, да предупредим хората да вземат предпазни мерки. Оказва се, че не се среща на Хаваите, обаче за сметка на това я открихме в България. Това е снимка от пещерата Балабана дупка в Западна Стара планина. И се оказа, сега който знае повече за геологията, може да каже, че това е бялата картинка, едно еволюционно дърво. И че колкото повече клончета има дървото, толкова по-голямо е генетичното разнообразие. Това е еволюционно дърво на белоносата гъба от Европа. И ето тази част е цяла Европа, поне пробите, които бяха събрани до момента си там, и тази горната част е само Балабановите. Тоест виждаме, че в България, както с много други неща, имаме по-голямо разнообразие на живите същества, отколкото в други части на Европа. Тоест, едно прекрасно място, ние да си направим едно изследване върху заболяването на белия нос. Тоест да го изучим тук, където то най-вероятно е възникнало в този район, може да не е точно в България, за да можем да предотвратим подобни случаи в бъдеще. И заради това, аз което правя в момента, събирам проби от пещерите и от наследата на самите прилети, които живеят там, от белоносата гъба. Искам да видя как върви заразяването през годината, дали през лятото имаме същите гъбички, като през зимата, дали прилепите се заразяват един друг, дали могат да се заразят от стената на пещерата. И по този начин, като знаем повече, ние, разбира се, трудно можем да спасим прилепите в щатите, които умират, но със сигурност можем да бъдем полезни, за да предотвратим подобни неща да се случат в бъдеще. Именно за това ни е микроскопската снимка на белоносата гъба, която се среща в изобилие у нас, без да нанася вреда на прилепите. Ето така събирам проби от пещерите. И много често това включва спускане по въже, случая включва катерене без осигуровка, включва ловене на прилепи, което е много интересно. И после всички тези проби се носят в лабораторията, разбира се, след като успееш да изпълзиш от там, където се намираш. Отглеждам си ги в хладилника, защото белоносата гъба любила е расте в хладилник. И след това ги анализирам. И сега, както каза Боян, най-важната наука от това клипче беше, че още преди да правим тези много сложните генетични изследвания, ние можем да си перем дрижките. Да, ето тази снимка. Ги я показвам в чест на най-смелата ми доброволка, която вече дойде два пъти с мен и не се отказва. Която за сега е единствената. През януари месец на същата Балабанова дупка, на чийто ход имаше лед, и беше изключително трудно за предвижване, успях да кажа едновременно 4 лични помощи. На една предишна пещера, която също ми е в проекта, тук имам цял списък от пещери. Значи от Балабанова дупка съм казала, че има доброволеца. В отледницата съм казала едно гадже от себе си. От колки на дупка за сега не съм отказан хора, обаче там ходят най-хоравите пещерняци на България. Така че да, там е трудно да ги откажеш.
долу ще приказва нещо. Тук приказвам, после ние ще приказва долу. А това, дами и господа, първият човек влязал в Колкина дупка, която сега стана. Ами към темата си ти влизаш по средата, трябва да те представя. И която тогава колко дълго? Тогава била, да речем, 100 метра дълго. 70 метра дълго. Сега е 540. Там 60 нещо значи. И това се случва на 40 минути от София в рамките на по-малко от един човешки живот. Виждате? Слушай, живота какво е? Интересен. Интересен. Това ще ти кажа, ще ще бъде от скоро. Мисля, скоро, да. Ето, виждате. Доста поставяте пъщерняци, тъй първа има да си откривате нови неща. И освен това можете да ги кръстите както си искате. Ние на Хавайите, например, кръстихме един коридор български бриз. А пък в Колкина дупка, на новите части, които открихме тази седмица, една се казваше Захарната галерия, защото има такива малки стълкичета, ама изглеждат като захарни стълкици, дори са мекнички, като ги пипнеш. Аз кръстих една, където влязва за първи път Кораловата галерия, защото образование за там прилича на корали. Следвахте в един коралов и само че тези бяха. Да, те се наричат коралите, обаче и цялата галерия се нарича Кораловата галерия, така поетически. Картирахме също така от Вестър Волт, една галерия почивка, където е ужасно кално и неприятно, обаче пък можеш да се починеш в нея. Това беше лирическото допълнение, защото в работа съм в лабораторията, не е толкова вълнуваща. Но пък можеш да откриеш още повече нови неща. Аз в момента имам цял хладилник, пълен с едно такива бедни панички, където растат гъби. Искам да направя генетичен анализ на всичките тези гъби, за да видя какво ще ни кажат за България. А пък плановете ми за Колкина дупка, за по-нататъка, са да работя върху други микроби, които се срещат там. Защото знаете ли какво се знае за микробите в българските пещери? Някой знае ли нещо? Не, че ги няма. Има ги, обаче за тях не се знае нищо. В единствените две неща, които ние с ние изследваме сега, дългоносата гълба, и в магурата е правено изследване върху бактериите, които понякога разяждат пещерните рисунки. Нищо друго не се знае, но от други места по света знаем, че разнообразието от микроорганизми в пещерите е огромно. Някои от тях приличат на извънземните микроорганизми, така че кой искаше да ходи от друга планета? Боби? Да. Всички искат да ходят на друга планета. Всъщност микробите, които живеят в пещерите, най-вероятно са най-близко на Земята, което имаме до микроби, които могат да живеят, например на Марс. Между другото, директорът в момента на НАСА е пещернячка. Много-много добрите пещерняшки в света, на възрастта на нашия пещерняшка. На младата възраст. Вече като за край искам това да ви кажа, аз много неща се опитах да ви кажа в една презентация. Ще се радвам, ако някой от вас има въпроси или коментари. Най-важното нещо, тук има детска публика, те стигат обикновено от тези най-важни решения самички, че нямаме нужда от някой много скъп проект, нямаме нужда от някой невероятен авторитет да ни каже как можем да решим някои належащи проблеми с опазването. Ето, например, това с опазването на пещерите като микроорганизъм свят съвсем елементарно се решава с това, когато човек внимателно си избере дрехи. Това не е нещо, за което ви трябва европейско финансиране, не е нещо, за което ще трябва да сложите табелка, на която пише бенефициента.
не е нещо, което не може всеки сам да си направи вкъщи. И това е с повечето, ако не всички полезни неща, които ние за природата можем да направим. И това искам да ми е посланието за тази вечер. Интересувайте се от тези неща. Знаете, че в България, която е една много маничка страна, в задния ни двор ни чакат открития, за които преди дори не сме си мечтали, и абсолютно всеки от вас, и това да го казвам, защото така е моделно да се завършат презентации и да следвате си мечтите, абсолютно реалистично ви го казвам, че всеки от вас, ако реши, може да стигне до такова място, или пък по обратния начин да добия нов поглед към света, да погледна към нещата, които не се виждат, и към техния смисъл. И с това нещо аз ви благодаря за вниманието. Да, това е прилепче в турбичка. Ние така да слагаме в турбички, защото най-малко ги стресира, ако искам да ги изследвам турбички. И ако имате някакви въпроси, аз ще се радвам да ви отговоря. Имате някакво лечение на тази болест? Ами в лаборатория доста лечения са дали ефект. Там говорим за огромни пости. Да, реалност, да. Не е реалистично да се преговори, защото прилепите летят. Вие може да излекувате цяла колония от 500 прилепа, от която да пропуснете един. И след което той ще прелети някъде, цялото нещо. Това, което може да се направи, което правят в щатите, е просто ограничават движение на хора от една пещера до друга пръста. Ти нямаш право, включително и законово, ако си в пещера, където се среща болестта на Берено, след това със същите екипировки, където се дозиция, да биеш в друга района. Но на практика това не може да изкорени напълно заболяване, може да забави наистина. Не може напълно да го спре, защото по животния ти имаш пара, но може да се дариш да ги вакцинираш както хората. И за това именно важно, не знам, микробиологията за момента, очите ми много дела са съсредоточени на здравето на хората, което ясно защо има смисъл. Но заболяванията в дивата природа също е много важно да им се обръща внимание преди да станат такива епидемии, защото след това може всичките пари, които ние хвърлим за изследване, щатите се хвърлят вече милиарди. Защото прилепите са важни за екосистемите, регулират количеството на насекомите и съответно там цялото селско стопанство претърпява милиарди долари за това. Съответно те сега дават пари, обаче малко кисля дъжка чулка. Този номер е да се сещаме за тези неща преди да се случат. Например, аз си първа пещера на екипировка. Независимо дали съм отишла в пещерата, където е възможно да се среща или не, защото аз не знам какво друго се среща и не искам да експериментирам, като го пренеса някъде на ново място. Няма, това май невъзможно да се предупреди. Не са един природни закони. Ами на 100% със сигурност е невъзможно да се предотврати, но може и трябва да се намали, защото в крайна сметка природата има един капацитет, естествено, който